Официално летният сезон започна на 1 май с въведени специални мерки за работа на заведения, за отстояние на плажа и най-вече за контрол кой и как влиза у нас. Защото българският туризъм гледа с големи очаквания към чуждите пазари и с надежда сезон 2021 да е по-добър от миналия. Мой събеседник сега е Мартин Захариев, заместник-председател на Националния борд по туризъм. Здравейте и добре дошъл, господин Захариев. Благодаря за поканата, добър вечер. С тревога обаче започваме този разговор, защото от вчера новината, че руски туристи няма да имат това лято, много сериозно накара вашите колеги да се замислят изобщо дали да отварят хотелите. Вярно ли е това? Отменени ли са всички полети от Русия за това лято? По повод вашата покана направих тази справка с оператора на двете морски летища, Бургас и Варна. И действително се оказахте лош пророк. Полетите от Русия за май месец са напълно отменени. Нещо повече, от Германия полетите за май са също отменени. Да, и за полетите, това са 300 полета, само от Германия. И полетите от Англия също са отменени, което е 88 полета. От общия брой полети за дългия сезон, в кавички го казвам дългия, летен сезон, това са между 10 и 15% от общия брой очаквани полети. Полетите за юни са на стендбай, на изчакване, което означава, че във всеки един следващ момент има риск те също да бъдат отменени. Цитирам справка от летище Фрапорт. Националния борд по туризъм си партнира с двете летища Бургас и Варна. Следи какво става като цифри, като статистика и всичките тези индикации са силно обезпокоителни за формалния старт на сезона, който обявихте на 1 май. Този старт е напълно формален. Не го обявихах, обяви го министъра на туризма в оставка. Нека да кажем по-прецизно. На 1 май стартира вероятно вътрешния туризъм, с оглед това, че съвпадна, да се пътува, съвпадна с един дълъг период от празници. Но реално 4/5 от българският туризъм се форматира от международния трафик, от приходите в сектор туризъм. Добре, тези туризъм. Правила, които България въведе от 1 май за пристигащи чужденци с сертификат за вакцинация или с отрицателен тест, или с резултата за преболедуване, всъщност ще бъде ли отворена врата за повече чужденци? Не. Аз смятам, че не. Всъщност ние не сме измислили топлата вода. Нали? Това са едни общоевропейски мерки, да не кажа световни такива. Така че ние просто прилагаме практиките, които се прилагат във всички цивилизовани страни, които имат туризма като своя структурна част в икономиката. Бяхме задължени да обявим тези мерки. С огромно закъснение стана това, за съжаление. И резонацията е тази, която виждате. Отменени полети, липса на туристи, липса на предварителни записвания и така нататък. Нека да ви кажа, вчера, 4 май, в Рим се събраха министрите на туризма на 20-те водещи икономики в света, G20, с домакинството на Италия и с участието на Световната туристическа организация към ООН. Италия излезе, министъра на Италия излезе с фундаментален общ план за страните от G20, които каквото се случи там, ще се случи навсякъде по света. Да, така, за тотално спасяване на туризма. Защото става въпрос за милиони работни места и за милиарди загуби. Така че водещите икономики са силно загрижени. Това, което се случва при нас, се случва навсякъде. Нали? Ние не трябва да гледаме нашия туризъм като някаква самостоятелна единица. Ние сме част от една огромна екосистема, разбира се, конкурентна с останалите съседни пазари, но и с целия останал свят и с останалите пазари в Добре, Европа. Какво може да направи българския туризъм, за да привлече хора по Черноморието, като вие сам казвате конкуренцията Гърция и Турция, която ежегодно си я виждаме всяка година. Айде сега Турция е в сериозен локдаун. Турция е в пълен локдаун, така че има някакъв шанс да пренасочиме потенциално туристи, ориентирани през годините към Турция,
към нас. И както евентуал. Става ясно, май няма да са руснаци. Но основно това са руски, украински и прибалтийски, да речем, туристи, които при това, което се случи в онзи ден с полетите от Русия, не се очаква да има добър край за нас. Така че това е още една пропусната възможност. Но аз да запитам риторично. Ма вие как очаквате руските туристи да додат тук, когато ние гониме дипломати постоянно? Значи, по някакъв начин ми се струва, че висшия пилотаж в тази икономическа среда, наречена туризъм, се лидира от дипломацията. Дипломацията ни нещо закъса. Като отворихте трудно темата, издаваме визи за руснаците. Точно те това са скъпи. Да ви питам. Всъщност... Не ги издаваме в електронен вариант, което беше искане. Ама издаваме ли ги в момента, защото имаше дебат за това, че в момента българските дипломатически представителства в Русия не издават визи. Не съм проверил този факт. Трябва да говорим с факти. Не съм проверил, но индикациите са, че руските туристи имат усложнения при взимането на български визи, при положение, че знаете, че собствениците на имоти в българското Черноморие, а и не само, които са с произход Русия и Украина и Беларус, са най-вероятно 250 хиляди. Да, сега вие говорите за тия собственици. Точно вчера в нашите новини имаше такъв репортаж, че по предложение на Владимир Жириновски, част от тези хора дори вече продават имотите си. Сега всички знаем кой е Жириновски, един от хората, които симпатизира на президента Путин. Възможно ли е наистина под такова политическо влияние в Русия да видим такова отражение не само в туризма, ами и намеса на имотния пазар? Опасявам се, че Русия като една вертикална държава, в която вертикално се взимат решенията, от най-горе, така да го кажа по-просто, би имала много сериозен отзвук, ако действително политическият елит отправя подобни призиви към народонаселението там. Сега Жириновски не е Путин, разбира се. Но ако се счита, че той е в близкия му кръг, това хич не е добре за България. И сега новина от последните минути ми казват колегите. От външно съобщават, че дипломатическите ни служби в Русия са започнали отново прием на документи за всички, които руски граждани искат да пътуват до България. Значи има някакво раздвижване на нещата. Да се качим на последния влак. Така ли ви изглежда? Така нещата? Ми изглежда, да. Защото дипломатическата интервенция, която трябваше да се случи по отношение на тези визи, трябваше да се случи януари и февруари, когато хората планират пътуванията, когато големите туроператори планират чартерните полети. Един полет не се прави от днес за утре. Той влиза в една система в авиацията месеци напред. Кои пазари ще ни спасят това лято? Украина и Израел? Вътрешния. Вътрешния пазар ще бъде единственото спасение. Нашите генерични пазари един по един изпадат, като круши от дървото. Виждате го. Силно разчитам на най-основния пазар години наред вече за България и Румъния. Това за Северното Черноморие? Не само. Не само, но разбира се, че основно за Северното, но статистическите данни на НСИ и на БНБ показват, че България се почитава най-много от румънците, така че ще продължим да разчитаме на румънците за Северното ни Черноморие, а и за на юг. Северна Македония, вероятно. И Полша, Чехия и така нататък. Но генерични пазари, които имат много висок процент от общия микс чужденци, влизащи в България. Великобритания беше един от... Великобритания, да. Германия, Русия... На този етап, като че ли са затворена врата. Имате ли надежда, че все пак нещо ще се промени до август поне? Не. И ще ви кажа защо. Защото туризма, който се нуждае от професионално и експертно управление, в момента е в мъртвата хватка на политическото безвремие. Има два месеца, ни предстои. Когато имате около месец правителство в оставка, министерство в оставка, не очаквайте някакви проактивни действия от администрацията. Следващите два месеца ще бъдат подобни, защото идва служебен министър,
кой ще е този министър служебен, който за два месеца ще направи онези радикални действия, от които сектора има нужда? Добре, какви са според вас мерките, които трябва да бъдат взети от страната ни, за да покажем, че тук е безопасно място? Тези мерки са взети. Тези мерки са дефинирани в заповедите на министъра. Не знам дали са взети, защото аз си спомням, че с представители на борда по туризъм водихме разговор в това студио по повод инициативата всички в бранша да бъдат вакцинирани приоритетно. Това случи ли се? Това се случва. Това е процес. Той не става за едно денонощие. Така е, това е процес, да се случва върви. Този процес върви. Отново закъснял. Но като мерки ще кажа няколко, които ми се струват на правителствено равнище важни, които вероятно служебният кабинет би могъл, когато бъде назначен на 11-ти, следващата седмица, да вземе решение. Удължаване на мерките, които са монетарните и фискалните мерки 60/40/80/20. Току-що чух новините, че правителството е гласувало още един месец от срочка, защото те приключваха на 31 май. Сега, вероятно, ще имат още един месец буфер. Продължава да стои въпрос с мораториума върху банковите кредити, който приключи още на 31 март. Обслужването на кредитите в сектор туризъм се оказва изключително сложна задача. Това не е от компетенциите само на българското правителство. То за това нещо се иска разрешение за държавна помощ от Банковия съюз. Така че има редица мерки, които вътрешно ние трябваше да си решим на време и не го направихме. За маркетинговата кампания предпочитам да не започваме разговор. Сега, вие казвате, имахме време. Изпуснали ли сме, ще използвам вашето сравнение, изпуснахме ли последния влак за взимането на всички мерки? Или можем да се качим още на последната врата на последния вагон? По-скоро второто. Вие добра метафора използвате. Да, на последния вагон, на последната врата. Никога не бива да подхождаме с негативизъм, нали? Защото това в бизнеса е деструктивно най-малкото. Така че, за съжаление, с конкурентните ни дестинации, в съседство, с техната доста проактивна маркетингова и всякаква друга сейф, здравословна дестинация и така нататък, политика, ние закъсняхме. За съжаление, новата валута, това е известно, в туризма е доверието, а граденето на доверие не става в последния днеска момент. За утре. Видях една позиция на вашите колеги от хотелската и ресторантьорската асоциация, в която се казва, че само по 2-3 хотела са отворили по Северното Черноморие сега покрай великденските празници. Навява ли ви това на мисълта, че не всички хотели ще отворят това лято? Аз съм сигурен, че активният сезон все още не е започнал. Предстои да започне. Освен хотелите, по Северното Черноморие има и няколко комплекса, голф комплекси, които са над средна класа, които имаха една не лоша, прилична 2020-та. Благодарение на румънските туристи именно. Така че в Златни пясъци също, в Албена. Смятам, че е рано да правим такива негативни прогнози. Да, ще има хотели, които ще си направят така сметката, че няма да отворят, защото не им излиза Excel-а долу в дясно, свети на червено, не свети на зелено. И затова не им излиза сметката и няма да отворят. Но има такива, които са длъжни да отворят. Защото губи се персонал, има някакви поети ангажименти и резервации. Кондицията на персонала изчезва, когато той не работи. Комплекса, хотела и така нататък. Ние сега от ситуация, в която се чудихме откъде да намерим персонал, сега ще се чудим как да го спасим май. За съжаление сте прав. Въобще туризма е в такава ситуация, в която не е бил последните 70 години в България. Откакто така съществува, бих казал, като бизнес, като икономика. И заедно с COVID-а настъпват и времена, в които ние изискваме съвсем нови параметри, съвсем нова парадигма. Тя е свързана с зелената икономика, с, както казах, новата валута, доверието, с дигиталната трансформация, с новите социални мрежи, инструменти за маркетинг, които също изоставаме, с цялостно пренаписване на
националната ни стратегия за развитие на туризма в пост-ковид ситуация с хоризонт 2030 и така нататък, и така нататък. Вие видяхте с какви усилия успяхме да вкараме думичката сектор туризъм в плана за възстановяване и устойчивост преди една седмица. Дано да не са нужни чак толкова големи усилия за един малко по-добър сезон. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите. Така завършва предаването днес. Пожелаваме ви спокойна вечер сега в програмата на България ОНР е ред на централните новини.